Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Аз съм Darkwood и днес ще играем Minecraft PlayStation 3 Edition. Продължаваме от там, където сме стигнали. И приятели, мисля в този клип да си построя къща. Защото не ми се струва много уместно да седа така. Без дом и само да си обикалям. Затова ми се струва, че е по-добре да си направя къща. И така и ще направя. Но сега първото, което трябва да направим е да взема дърво. Ще взема поне около един стак необработено. И после ще го преработя. И ще си направя първо обикновена къща. После някаква хубава. Да знаете, че най-вече ще качвам на гейминг клипове през събота и неделя. През почивните дни, защото след училище няма много време. И през училище ще качвам по един влог. Сигурно. Айде бе. Няма да взима тук. Там колко дървета има. Сега да ви кажа, че преди малко ми се апдейт на играта, нова версия. Надявам се да има нови неща. Имам 39. Добре. Става. Сега само ще си извада меча за мобовете. Имам ли храна? Тук е давно примерно да си направя нещо като басейнче. Зомби. Ето го. Ела ми тук, бе. Така само да направя. По-хубаво да виждате. Ендармен. Леле, трябва да внимавам сега. Ще ме убие. Крипър. Мали, защо така се бъгва, бе? Бъгава работа. Леле, как ми бъгва мазно? Овца. Бързо сега си правя дърво. Легло, бе, какво дърво?
Извинете, че просто малко ми се видя. И поне вече си имам легло. Няма да чакам нощите да отминават. Мисля къщата да ми е тук. Хубаво е местото. Хубаво е. И даже точно тук ще си го направя дома. Добре, сега. 50. Добре. Се. Ще да си направя честове. Тези 8 ще отидат за чест. Къде? С новата версия вече овцете пускат месо. Яко. Добре. Това. И ето един чест. Слагам го тук за малко. Това. Кабелстона не ми трябва. Шугар кейна. Това и това. Кола също няма да ми трябва сега. И това. Сега само да си намеря точно как да го направя. Извинете, защото съм малко настинал и говоря малко по-гадно. Добре са тук. И ето лопата. Сега къщата ще ми е там. Добре, значи. Така. Толкова някъде ще ми е. Не. Айде толкова. Така. Я да видя. Да, така ще. Малко повече пофорлих. Добре, значи това така. Пак. Стига де. Това разглед. Добре, сега ще започвам с основите. Това ще е така. 2, 3, 4. 4 блокчета. Ще е голяма.
Хайде, бе. Так, това се счупи вече. Значи ще си направя сега каменна. Къде беше кабелстона, бе? Ай, тако. Сега бързо ще го приключим. За да мога вече да слагам и пода. Добре, така, добре. Къщата ще ми е нещо като база. Така, така, така. Не, я така. Е така ще го направя. По-бързо. Сега малко ще го такова натам. И така ще го направя. И това, приятели, мисля да е всичко за този клип. Ако ви харесва това, което правя, може да натиснете subscribe бутона. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!